Здравейте! В този урок ще ви покажа как да си направите анимация с Photoshop. Може и да съм правил други уроци, но те не са били толкова ефикасни като този. Тук отдолу може да видите моят скайп и да ме питате за нещо свързано с програмата, уроците или друго нещо. Значи, първо трябва да си имате програмата Adobe Photoshop CS2 аз използвам, може и CS3, няма значение. Така да я стартираме. Така стартирахме я. И сега тук файл, New, изберете си някакви, аз ще напиша 500 на 300, айде. Така, сега да го маркираме, примерно с черно. И сега пишете примерно, ще ви покажа как да направите анимация с текст, а после и с картинка. Значи, примерно, пишете някакъв текст, само да си оглима шерифа. И примерно пишете Нуп. Няма значение какво ще ми пишете. И така. Значи, първо трябва да го сложите така в страни. В страни. Аз ще го преместя с контрола. Ето така. И после от тук Windows и натискате Animation. После ви излиза ето това прозорче. От тук натискате, за да създадете нов layer. И после онази картинка може да задържите контрол и с стрелките да го преместите. Защото както го преместите, така ще излезне и на снимката. Примерно, но ако сега кривните малко нагоре и на анимацията ще се кривне. И примерно го намествате някъде тук по средата. И сега, защото вижте какво се получава, ако не направим следната настройка. Вижте какво се получава. За целта, за да го правим, натискаме върху първия кадър, задържаме контрола и натискаме върху втория кадър, да се маркират. После е от тези, тук не знам, като балончета изглеждат, натискате върху него и тук натискате ОК. И ето то ви прави кадри и сега може да натиснете ето. И се едно, че това са мести. То наистина са мести. Ако искате и да се връща, трябва да направите пак нов layer, този текст, обаче да го преместите на другата страна. Пак с контрол и стрелките. Ето ще изчакаме да се премести. Ето, премести се. Ето, нуп. И тук вече го няма. И сега пак върху тази картинка. Тя трябва да ви е последния леер. Натискате върху нея, контрол и 8. После пак от тук и ОК. И ето вижте какво се получи. Как идва до средата и се прибира. Сега ще ви покажа това как да го направите с картинки. Картинката, ето не е картинки. Сега аз пак си го отцвета в черно. Изчакайте да намеря някоя картинка. Да кажем е тази. Не, айде да е тази. Е така. И сега така го местите. Да, ма тя е... Не, идеална е. Така. Ето, така ще го направя. Ще го направя да отива догоре и после надолу. И да се връща естествено. Така, за целта намествате си картинката както искате да изглежда в началния план. После пак натискате тук и местите картинката. Примерно, ако искате тя да отива нагоре, съответно трябва да натиснете Ctrl и да задържите стрелката нагоре. И си изберете докъде да отива тя.
Аз ще го направя до зъбите на ония зъбач. После избирате пак първата картинка, контрол и на втората. Пак тук натискате и окей. Ето вижте какво се получи. Ако искате да става по-бавно, ето тук, къде пише 0 sec, натискате го и си избирате колко секунди да ви е единият леер. Но това трябва да го направите предварително, преди да направите тези отделни леерчета с ето това. Защото после, ако ви е много нагоре или много надолу, няма значение къде, и те са много, аз съм правил 115 ми е рекорда, и трябва на всяко да го правите така. Е много неудобно. Сега, ето тук, както ви е, натискате контрол и после контрол и надолу. И стрелката надолу. Ето, ще го смаля надолу. Ето така е идеално. Така, натискате пак на предходната картинка, контрол и на осмата, т.е. следващата. Натискате пак тук и пак окей. И сега да видим какво се получи. Ето вижте как се отива нагоре, после слиза и се връща. Така, това е от мен. Надявам се да ви е харесало и да съм ви помогнал. Довиждане!